Всичко е свързано с някакъв неясен образ, нещо неясно, което го виждам в цялост. И вече в процеса на работата се избистрят неговите детайли. В музикалното училище в Широка Лъка аз общо взето се започнах да обичам музиката като музика. Смисъл, интересуваше ме първо свирането на инструмента, който свирих тогава, тамбура. Интересуваше ме в по-късен етап вече музиката като наука, т.е. с отделните подразделения, в отношение на хармония, на музикални форми. И може би в така по-късните години, 11-12 клас в обучението ми, вече някакъв интерес към правенето на музика. Или по-скоро към някаква интерпретация на традицията, но аз истински усетих фолклорната музика или поне атмосферата за фолклорната музика, когато за пръв път отидох на терен. Тоест за пръв път отидох да слушам изпълнители, усетих техния свят и този свят така се докосна до мене и започна едно много дълго напластяване на всичките тези усещания. Много често в съзнанието ми, в подсъзнанието ми, търсенето на адекватния вече мой си музикален израз на тези усещания, защото това е една музика, която е различна от съвременната, от стандартната музика. Тя върви по съвсем в други времена, в други пластове, организирана по друг начин. Съчетанието на тези гласове, аз виждам няколко неща. Първото, което виждам, е, например, музика от много големи музиканти, на много големи композитори от типа на Стравински, която аз съм я слушал по един начин. Но в този момент осъзнавам, че те са били много близко точно до тази старина, до тази традиция, до тази интонация, до тази ритмика, до това формообразуване. И може би самото проправяне на мост между едното и другото, всъщност в този момент се ражда моят творчески стил, моето творческо виждане или моите творчески усещания. Поне аз така си го представям. Нещо, което мене винаги много ме въодушевява, е образите, които ми изникват, когато слушам музика, която е написана на основата на някаква старинна култура. Наистина усещаш и чувстваш, сякаш си в една друга епоха, в друг свят, в една древност, която отдавна е отминало. Много му е картинна музиката. Представяш си хора, представяш си природа, представяш си събития, представяш си най-различни неща. Във всички случаи може да се каже, че музиката му е картинна. Общо взето ме провокира някаква атмосфера, която в един по-късен етап аз я включвам в моята логическа концепция, в моята логическа иерархия, в моята логическа структура, която в следващия момент се превръща в някаква музика,
Тази пък музика, слава Богу, е много често или почти винаги е част от един по-мащабен проект, който включва танци. Той има способността да влезе в много големи дълбини на нещата и да изкара от тях атмосфера, която е неповторима и която мене лично, когато трябва да създавам нещо на неговата музика, която е написал, ме кара да се чувствам прекрасно и отваря моето съзнание да създавам картини, образи и действия на сцената. Съдбата ни събра в ансамбъл Пирин Благоевград. Петя имаше поръчка от тогавашния, сега покоен професор Кирил Стефанов за музикално парче или музикална суита за оркестъра на ансамбъл Пирин. Музиката, или по-специално парчето, се казваше Милица. Така че аз много така съм лично свързана с тази негова творба. Тя е нашата всъщност истинска и първа любов. Харесваше ми атмосферата на ансамбъла. Харесваше ми това, че ансамбъл Пирин винаги по някакъв специфичен, негов си начин, по различен начин интерпретира традицията. Работих през тези 5 години като художествен ръководител, като естествено моята идея тогава беше чисто концептуално ансамбъл да намери своя път в днешното време, в днешния свят. Тогава всъщност създадохме два спектакъла, един, който беше абсолютна премиера и може би първата премиера с чисто нова програма на ансамбъла от периода на неговото създаване, до преди 5-6 години. Концерта, който беше в залата на ЮНЕСКО в Париж, това беше едно от първите предизвикателства, това, което се случи в залата на концерта, говореше само за себе си. Тоест, този спонтанен успех, непреднамерен, нецелен, общо взето тогава много ме заради, ми даде много. Не случайно концерта беше така едно много високо мероприятие и по отношение на нашата държава. Той беше свързан тогава с кандидатурата на Ирина Бокова за директор на ЮНЕСКО, доколкото си спомня, за генерален директор. И от тази гледна точка една сериозна трудност в началото на моя път, но пък според мен е много добре реализиран и осъществен. Момента на хармонията, така наречена, човек, това е някакво много специфично състояние, в което така лично аз усещам, че имам някакъв тип, образно казано, прозрение. Това е момента, в който работя, в който го правя, в който го измислям. Последващите етапи по-скоро са свързани с
някакъв тип вече техника, рутина, ерудиция. Много се усеща в тези произведения неговото моментно състояние. И даже слушайки определена негова музика, мога да открия точно какво той е усетил или какво му е било вътрешното състояние. Той всъщност като работи е доста странен. Той е като отделен от света и го интересуват всякакви други неща, но не и това, което се случва около него. Всеки път прави различно нещо и се намира на различно място, когато пише, може би това го вдъхновява. Много си го обичам. Той е голям домашар. Много си обича семейството, съпругата си, децата си. Те със сигурност са му голямо вдъхновение. Но когато работи, той просто работи и нищо друго няма никакво значение. До 5 до 6 часа сутрин сме спорили, коментирали по най-различни поводи, и то най-вече за метроритмиката на тези танци. И аз до тогава вече все пак имах някакъв опит, бях правил доста танци, участвал бях в различни форуми. И общуването ми с Петю преобърна много мои стари разбирания и познания за тази метроритмика. И аз преоткрих тези неща. Смятам, че интерпретацията на фолклора винаги е в полза на някакъв съвременен и модерен процес, който се случва. Ансамблите, например, в началото на 50-те години са били нещо свърхмодерно. Те показват традицията в някакъв съвсем нов вид. Вече 90-те години хората смятат фолклора и традиционната култура и те виждат чрез културата на ансамблите, т.е. за тех това е така наречения автентичен или традиционен фолклор. От друга страна пък фолклорните изпълнители в началото на 90-те години искат да се оттърсят от тази униформа, от тази рамка и започват да търсят така най-различни проявления съвременни. Не случайно тогава са и музикантите, които интерпретират фолклора чрез джаз и чрез най-различни други жанрове. Тоест това пак е съвременен модел и съвременна рамка. И от тази гледна точка представата за традиционна култура винаги е съвременна. Тоест това, което ние виждаме, това е съвременния образ. Петю използва толкова архаични модели, модули, които преплитат с разни съвременни такива похвати. И звучи хем модерно, хем толкова архаично. И това, що студентите го усещат и така се радват, с такова удоволствие слушат и чакат Петю да напише нещо ново. И то веднага, даже колкото и да звучи, те тръгват веднага, слагат си на телефона новото парче, нали, защото е... И тази музика ги вдъхновява и аз гледам как правят танците после самите студенти. Много е приятно човек да работи с таланта в момента, в който може да се моделира. Когато точно е в този етап, когато се оформя. И това е едно много приятно преживяване. Още повече, че със студентите и със студентския фолклорен ансамбъл се правят и изключително много нови произведения, които ние показваме на най-различни места, които после отиват в други състави и така нататък. Тази дейност се мултиплицира. Имам един студент, който казва: доцент Гаров, сега тук душата се отделя от тялото в този момент.
И това е много красиво нещо. Тоест, изпълнителите преживяват тая музика по много особен начин. Петю има свойството, когато е усетил нещо с душата си и го е премислил със съзнанието си, е изключително неотстъпчив. В такива моменти той е като тигър на това, което е видял и усетил. И почти невъзможно човек да се пребори с неговото решение. Има моменти, които той просто директно казва: "Стоп, Георгия, лаза малко. Тук аз, като съм писал тая музика, съм имал прави теди, какво си ти, какво правиш сега?" Айде, солото после ще си го направи сам. С Петю Кръстев работим така най-интензивно след 2008 година. Момента, в който така реновирахме и пуснахме наново нашия музикално-продуцентски комплекс. На времето имах учител, който ми каза, че истинският композитор трябва да работи много бързо и много качествено. Това при Петю е правило и ежедневие. Тази негова организираност не се отнася само за студиото, а и за предварителната работа върху неговите композиции. Работата с китаро-мандолин и оркестър винаги ми е създавал едно много приятно и хармонично усещане за жител на Благоевград. Тоест, за мен китаро-мандолин и оркестър е нещо, което носи старата идентичност на града. Или както хората казват, старите джумаици, старата горна джумая. Този оркестър е създаден именно в началото на 20 век. И до голяма степен наистина е свързан с идентичността на Благоевград. Преди няколко години станах докторант в Българска академия на науките. Всъщност, пишейки тази дисертация за музиката на Югозападна България, аз усетих, че по някакъв начин създавам подсъзнателно или съзнателно някаква теоретична конструкция на моя творчески стил, на моите творчески търсения. Той дойде в Института за етнология и фолклористика с етнографски музей при Българската академия на науките като докторант с много ясно поставена цел. Той искаше да обогати познанията си в една сфера, в която вече имаше наблюдения, мислене, но искаше да систематизира всичко това, да дообогати, да задълбочи своите познания. Много ми беше приятно, когато наред с текстове, които той ми изпращаше, изследователски текстове, по имейл получавах и едни музикални поздрави, негови композиции, които по някакъв своеобразен начин бяха свързани с темата, която разработва в този текст. И действително това е нещо удивително, начина по който той умееше да направи и умее да съчетае аналитичността в мисленето си с инвенцията на творчеството си. Ако гледаме на образа като нещо относително, като някаква представа на един творец, аз смятам, че
точно по този начин може да се каже, че се конструира и върви моят творчески процес. Тоест, той не винаги, не задължително е свързан с някаква музикална конструкция, с някаква ритмична формула или с някакъв хармоничен комплекс или с някаква музикална тема. Той вплита този начин на звучене, който има оригиналния традиционен музикален фолклор и начин на изразяване, с съвременния музикален изказ, който не би могъл да бъде формулиран много ясно, защото в най-общи линии се нарича етно, но то не значи кой знае какво. Това е, при него е много силна енергията на звука. Във всеки един инструмент, който той използва, той го използва с пълнотата на възможностите му. Това пак звучи малко аналитично по-скоро, но вложената емоция и изразност личи през тези енергии, които той прокарва. Музиката на Петьо Кръстев те кара да танцуваш. Тоест, тя те пали, зарежда те, изпълва те с енергия, с мъжественост, когато става въпрос, разбира се, за мъжки танц, с нежност, когато става въпрос за женски. И хореографията вече много лесно се лее върху една такава музика. В спектакъл Осмото чудо, работата ми с него не само ме обогати, но и ме провокира да търся методи, да търся похвати, които до този момент не ми бяха известни, въпреки че там хореографията не е моя, там хореографията е на професор Николай Цветков. Не случайно тази картина толкова много се хареса от Осмото чудо, че той получи и номинация, след което получи и статуетката Златна муза за музиката към това произведение. Макар че специално по отношение на Златната муза, той там се конкурираше с едни от най-големите български композитори. Но в крайна сметка се оказа, че гилдията подкрепи най-много неговата музика, което е едно страхотно призвание. Наградите, общо взето, ги възприемам като някакъв тип признание. Но някак си външно от самия процес, в който съм. Тоест, обикновено се случват за нещо, което вече ми е минало. Нещо, което вече не е част от страстта, която влагам в своята работа. Естествено, че много се радвам. Но най-ми е интересно, когато имам така търсенето, когато съм в самата работа. Ще се опитам да перефразирам едно клише в нашата дейност, което гласи, че ние трябва да правиме това, което публиката иска. Аз го обръщам обратно и казвам, че публиката трябва да иска това, което ние правим. Може би точно в това обръщане се вижда смисъл е в основата на моето съдържание. Тоест, за да има цена един художествен продукт, смисъл цена
чисто от гледна точка на това да бъде харесван. По-скоро публиката трябва да се стреми да го иска. Това означава, че той е хубав. Собствения стил, собствения подход, собствената визия за творчество. Това присъства в творчеството на Петьо Кръстев и винаги би се усетил, било то от страна на оркестрация, на негови запазени ходове, мелодически, хармонически, чисто темброви така, окраски, които той използва. Начина по който говори, начина по който обяснява, просто те кара да се замислиш и да разсъждаваш и търсиш истината по отношение на българския фолклор, по отношение на музикалните наши неравноделни размери. Така че, според мен, Петьо Кръстев ще остане в историята на българската музика не само с работата си до този момент, но и с всичко това, което ще направи от тук нататък. Представането на традиционната култура е нещо много въображаемо. Но тя в нашите желания, в нашите стремежи е нещо много красиво, нещо много хармонично, нещо завършено, нещо хомогенно. Тоест, това е, ако мога образно да се израза, позитивната нишка в това, което ние искаме да бъдем в съвременния свят, в нашия свят, българския свят.